Пари милион. Не може да бъдат на тебе. Ако това го метна пълне. Без това не си ясно, че може да пали. То ли е да чака. Висока минимална. Ама ми се смеете на простора, а? Напротив, аз го ползвам и не съм се усмихнал веднъж. Не си само ти като гледаш. Гет, виж, само техни слов, ми трябваше ли това да снима екшена? Колкото имаш екшен се снима, малко от малко снима. Това да ти кажа, не се изсушават много. О, не, хора, аз съм отпред кисло. Не, те си сме наистина много бързи, ама... Няма какво да попива в тях. Виж на спайкъра. Мене и там не ми е важно вече. Чао. Чао, пичове! И какво се брахна и дърва и също. Да бе, донесохте ли дърва и си тръгват. Не ли хора? Ей, нарязаха ги са. Снима огъня с нашия... Не го гледам, Лесно ти да ми кажеш да искаш да гледам. Мога да извини. От пръцови скачат се тръкат. Други топчета! Каквото ударихте ли? Тук е гледам! Признай си! Пак ще правим такава. Няма да гръмне. Беше вълка в фитила. На два пъти не ще да се запали. Няколко иска, може отида да го обезвреди. Да. Аз съм без звук. Пайка. Новото се днес просто беше слабо. Да, сигурно. Вече никой не спи. Странно. Не са,
Но все пак не знаеш, 6 крата до сега не е победен шампион по карате. Чак Норис. Това време карате наш кой е било? Спортното карате. Чакай. Еми, не е победен. Друг човек ска... Да, не говорим, че... От компютър. Значи е много добър спортист. Да не говорим, че... И един изключителен актьор. Ще е първият, който измислил ММА. Държи да отбележи изключително. Гърците са го измисли. Добре, толкова е практически го Да, по него време не са заправили в Иха. контакти, не знам си какво е. Те са едни от Брусли и Нева хора са едни от първите, които почват с контактори. Най-движена. О, ти имаш най-движена. Ето се косон има, бе, пич. С филмите си, но това е всъщност Жараната своя. напротив. Си опитах да говорим. Значи истината е, че той е дал за бойните изкуства много повече от Защото там има Там няма ли и какво и казах? Що за танк, какъв с активната броя, кажеш, по-добро няма. На този руския танк с активната броя по-добро, това казаха, че няма на това. кое? Някакъв руски танк с активна броя. Те всички имат такива броя. И откъде знам, но беше някакво Т-90 и ебенти колко. Т-90 модернизират Т-72. Понеже Т-72 изрежда лоша слава в полята. Ние се качихме и взехме една кутия. Значи е в зоната.